Здравейте, време е да видим какво има в този пакет от Еконт. Вадим любимата ножка и започваме да разпаковаме. Започваме с един Volkswagen Golf MK. Volkswagen Golf от 95-та година. Количка на Matchbox от серията Moving Parts. Извинявам се. Виждате колко е детайлна отзад. Чак си има регистрационна табелка, на която пише Volkswagen Golf. Светлините са детайлни. Има си чак Auspuff. Ето я табелата Volkswagen отпред. Фарове. Джантите са много хубави, между другото. Много ми харесват. Ето и така ще го повдигна, да е по-интересно. Получих ето този премиум комплект, който съдържа Фокусирай, който съдържа Nissan Skyline Silhouette и Nissan Super Silhouette, Nissan Skyline LBER34. Ето този модел култов на Hot Wheels. Червения Nissan. И тук го показвам на блистера, защото се вижда по-добре. С добре познатата ни декорация Liberty Walk на задния спойлер. Ето тук се пише Nissan на този и след малко ще се прехвърля на масата, за да ги отворя. Трите колички, тези двете и ето звяр, и да ги разгледаме по-детайлно. Я само да видим отзад. Ето отзад какво друго има от тази серия двойна Car Culture, две колички в паковка. Какво друго има освен двата Нисана, Subaru и Lexus и Плимут и Dodge Корнет. Ами и трите комплекта са много хубави, но аз търсих ето този. Това беше, така да се каже, в wishlist-а ми, като вече го вадя от wishlist-а, тъй като търсенето свърши. И освен че си намерих, всъщност аз не търсих конкретно този пакет, аз търсих този модел Skyline на Liberty Walk, но го намерих заедно с силуета и реших да ги взема, като ще видя дали ще мога да продам този силует. Ами след малко се връщам, само че този път на масата, за да ги отворим и да ги разгледаме по-подробно. До след малко. Така, ето ме отново на масата, като понеже не пазя картончетата, пък си отварям всичките манчбоксове, които си взимам, колкото и да са ценни, премиум и така нататък. Тук отварям това манчбокс малко по-свинската, която е просто невероятно красива. Невероятна количка на матчбокс. Дори в багажника виждате има багаж сложен. Багажника се затваря много хубаво, няма някакви такива гадни луфтове, два Auspuff-а. Ето отдолу може да прочетете какво пише 95-та Volkswagen Golf MK3. Това е Golf 3. Как изглежда отпред, отстрани, отзад, като вдигнем капака и като го пуснем. От другото страни е така отгоре. Прекрасен модел, много хубав. И цвета е малко по-различен в момента. Ето го. Чудесен модел. Оставям го настрани. И хвърлям отпадъците от матчбокса.
за да можем с голяма прецизност да отворим Nissan комплекта. Ето ги двете колички. Ето го Nissan. Силует фокусирай. Чакай да махна тази. Ето тук го оставим временно. И ето го. И най-голямата водница. Червения Nissan Skyline Liberty Walk. Отпред със е това голямо гребло, както го наричам, отзад с сравнително деликатния спойлер и тези дифюзери, или как се наричаха. Ето го отстрани, как изглежда. Фокусирай. Нека да обърнем внимание и на все пак и на другия Nissan, силует Nissan. Сега сменям ъгъла на камерата и се включвам, за да ви ги покажа и под друг ъгъл. Така, нека първо да разгледаме този Nissan силует. Ето виждате, отдолу си пише абсолютно всичко за колата. Решили са хората от Mattel да я направят с бели джанти, премиум колела. Количката е изключително тежка. Нямам кантарче за да видя, но е много тежка. Ето как изглежда отпред. Ето как изглежда и така силуета, буквално казано, отстрани. Виждате колко огромна задница има в сравнение с малкото спойлерче, на което пише Nissan. Ето е така. И така пак отстрани. Но действително има изключително интересен силует тази количка. Много интересен. Оставяме тук долу, за да видим същинското нещо днес. А то е Nissan Skyline Liberty Walk. Виждате какви детайли има тая количка, надписите, вратите, отзад калниците, отпред калниците, количката, отдолу метал, както обикновено премиумите, гумите, премиум гуми, но тук са решили черни чанти. Ето е предницата, изключително агресивна предница с този като на снегорин огромно гребло, на което пише Liberty Walk съкращението. Виждате детайлите на предния капак. Виждате вътре си има клетка, ако случайно се обърне докато карате. Ето отзад как е профила на количката, спойлера с надписа Liberty Walk. Нека да видим другата страна. Ето. Ето ги двете, съпоставено една до друга. Как изглеждат? Уникални Nissan-и. Просто нямам думи. И в края на видеото, което му се гледа, ще има малко по-красиви кадри. Ще направя на двете колички с някаква музичка към тях. Нека... Нека да видим и голфчето. Да не го пренебрегваме. Пак казвам, много приятно ме изненада това, че му се отваря задния капак, а не някои от вратите. Ето те не са подвижни, джантите са бели. И отзад, освен всичко, има и багаж, защото, що пък не. Но виждате, много детайлни стопове има, затвори се, много детайлни стопове, емблема Volkswagen и отпред. Прекрасна количка от Matchbox. Прекрасна. Айде пак да видим двата Nissan. Ето го силуета. И
сега останете с така наречените от мен малко по-красиви кадри на количките. И до нови срещи. Това беше разопаковането, което исках да направя днес. На този Volkswagen Golf с подвижни елементи, заден капак, багажник. И два премиум Nissan-а на Hot Wheels, които изключително много ги търсих и накрая ги намерих, смея да твърдя, без да искам. Просто един приятел ми писа, бе, знаеш ли, че мога да ти ги намеря. Точно това Nissan, който иска, защото е в комплект с друг Nissan, ами няма проблем, давай. И това е крайният резултат. До нови срещи! Vai atrás dela, cheio de tesão. Na onda do lança, muito louco de balão. Vai tomar no bucetão, toma que toma no bucetão. Toma, toma no bucetão, toma que toma no bucetão.